Или нови предсрочни избори, как партиите в мнозинството отговориха на ултиматума на Продължаваме промяната, Демократична България. Ако ние сме абсолютно равни, ГЕРБ ще контролира нас, ние ще контролираме ГЕРБ. Аз не съм получил никакъв меморандум. Това, което са написали първите 10 реда, тях ми ги прочетоха, изборите 2 в 1 са абсолютно логичен завършък на тази некоалиция. А премиерът Денков на визита в Елисейския дворец, кога ще приемат България изцяло в Шенген? И още окончателно Върховният съд касира кметските избори в Панагюрище. И нови сигнали за подарък срещу кредит, как е действала схемата. Какво човек е спатен, но беше на първия? Никакъв потенциал. Не трябва да влиза в зала в този човек. Никога няма да си купи. Време е за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. Нов трус в управлението, след като късно с нощи от Продължаваме промяната, Демократична България обявиха, че предлагат меморандум с условия за общо управление с ГЕРБ за 4 години и поставиха ултиматум, че в противен случай се отива на избори 2 в 1. Реакциите в парламента не закъсняха. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отхвърли възможността партията му да приеме подобен документ. От ДПС също критикуваха предложението. Какво следва и очертават ли се предсрочни парламентарни избори? Въпросът е към Михаела Карабельова. Здравей, Методи. На този етап изглежда, че партньорите в управлението все повече се отдалечават, а ротацията продължава да е под въпрос. Споразумението, което Продължаваме промяната, Демократична България предлагат на ГЕРБ, предизвика бурни реакции в кулоарите на парламента. От промяната обясниха, че офертата им не е ултиматум, а по-скоро опит държавата да се управлява справедливо и прозрачно. От ГЕРБ категорично отхвърлиха предложението. Според лидерът на партията Бойко Борисов е неприемливо съдебната власт и постовете в регулаторите да се разпределят между него и Кирил Петков. От ДПС също бяха категорични, няма да подкрепят подобно споразумение. А Атака дойде и от опозицията. Часове след като предложиха споразумение, Продължаваме промяната, Демократична България чакат обратна връзка от партньорите. Предлагам, че те сега ще трябва да го прочитат внимателно, да го анализират и да вземат своите решения. И обясни за какво искат да си стиснат ръцете. Ако ние сме абсолютно равни, ГЕРБ ще контролира нас, ние ще контролираме ГЕРБ. Затова сложихме и третата точка в този договор, да си имаме вето на назначенията. Ако паднеме, отидеме на избори, ще бъде само за едно. Ще ви кажа защо. Ще бъде, защото според мен от ГЕРБ и ДПС в комплект се надяваха да има 2/3 мнозинство в тези регулатори. Реакцията на партньорите във властта не закъсня. От ГЕРБ бяха категорични. Няма да протегнат ръка към предложенията. Коя правова държава парцелира? Аз разбирам, това е много щедро предложение към ГЕРБ. С Кирил Петков си раздържиме държавата на две. Не виждам абсолютно никаква принципност. Защо 9 месеца те сменяха поголовно всичко, без изобщо да се сетат за подобен меморандум? И атакува. Интересно, че вие ми говорите за някакъв документ, изпратен някъде, във време, в което те усилено сменят регулатор. Този подход вече не е незрял. Този подход е арогантен. Този подход е неприемлив. Този подход прави ГЕРБ в невъзможност го изправя да подкрепи каквото и да било. За мен от това, което са написали първите 10 реда, тях ми ги прочетоха, изборите 2 в 1 са абсолютно логичен завършък на тази некоалиция. Критика дойде и от ДПС. За мен е абсурдно в някакъв меморандум, нали, както го нарекоха, да има желание за подялба на съдебната власт. Антикорупционни агенции, съдебна власт. Това е нечувано за мен. Нечувано. Няма да подкрепиме това делкане, съгласно Конституцията, където има блокираща квота 106 гласа. Ние в делкане няма да участваме. Опозицията също се намеси. Това е меморандум на позора на Продължаваме промяната и Демократична България. Партиите, които щяха да изчегъртват ГЕРБ, които арестуваха Борисов, които щяха да сменят модела на управление, сега предлагат на същия модел и на Борисов 50% от държавата. Това е
много звучен шамар за Бойко Борисов. Ако изобщо ГЕРБ седнат на преговори по този меморандум, означава, че той е поставил напълно партията си ГЕРБ на колене пред ПП и ДБ. За новините на Нова, Михайла Карабельова. А министър-председателят Николай Денков замина на посещение във Франция. Той ще проведе среща с президента Еммануел Макрон. Двамата ще разговарят в Елисейския дворец. Основните теми са пълната интеграция на България в Шенген и приемането на единната европейска валута. Двамата лидери ще обсъдят и геополитическите рискове и заплахи пред Европа, както и подкрепата за Украйна 2 години след началото на войната. На работна визита във френската столица е министърът на енергетиката. Той ще се срещне с френския си колега, министърът на икономиката, финансите и индустрията Брюно Ле Мер. Двамата ще подпишат декларация за намерение за сътрудничество в областта на ядрената енергетика. А бизнесменът Вълчо Арабаджиев и съпругата му Маринела отказаха коментар дали са били изнудвани от Мартин Божанов по пряко нотариуса. Имената им станаха ясни като евентуални жертви на убития Божанов и бяха изнесени в петък в парламента от председателя на Временната комисия в Народното събрание. Иляна Шишкова сега с още информация по темата. Добър ден! Бизнесменът Ветко Арабаджиев и съпругата му Маринела са били изнудвани от Мартин Божанов, известен като нотариуса, за над 1 милион лева. Стана ясно от доклад, който депутатите от Временната парламентарна комисия получиха в петък. По първоначална информация, Божанов им обещавал съдействие около проблемите с Темида през 2019 година, когато им бяха повдигнати обвинения за данъчни измами, укриване на данъци и пране на пари. С днешна дата Арабаджиев отказва да коментират дали познават Божанов. Ще ли да го направят на по-късен етап, но без конкретика кога и къде ще се случи това. За сега не искам да правя никакъв коментар, има време ще чуете. Изнудвал ли ви? Изнудвал ли ви предлагат? Вярно ли, че Мартин Божанов... Без коментар, на друго място ще коментираме. Благодаря ви, благодаря ви. Изнудвал къде на друго място? Без коментар, благодаря. Казусът с нотариуса продължава да е в дневния ред и на Висшия съдебен съвет. Кадровиците от прокурорската колегия ще изслушат днес следователят Ясен Тодоров. Той сам пожела това, тъй като името му се появи в неофициалния списък на магистрати, посещавали частния клуб на нотариуса. Пред ВСС ще се яви и апелативният прокурор на София. Причината – Радослав Димов е бил начело на районните обвинители по времето, когато там са се гледали дела на Божанов. Иляна Шишкова обобщава темата до момента. Благодаря ти. Върховният административен съд обяви кметските избори в Панагюрище за недействителни. Те бяха спечелени от независимия Желязко Гагов, който победи с 28 гласа за на втория тур дългогодишния кмет на града Никола Белишки. Решението на съда е окончателно. За кога могат да бъдат насрочени новите избори и има ли вече коментар на сегашния кмет и на новия негов опонент, това ще ни каже Бога Бекриев. Добър ден от Панагюрище. Върховният административен съд всъщност потвърждава решението на административния съд в Пазарджик от 27 ноември миналата година за обявяване на резултатите от балотажа за недействителни. Всъщност делото е образувано по жалба на сегашния кмет Желязко Гагов и Общинската избирателна комисия в Панагюрище. Според върховните магистрати, които касираха изборите, са установени съществени нарушения на изборния процес при провеждането на втория тур на местните избори. Тогава на балотажа един срещу друг се правиха Никола Белишки, бившия кмет, който беше издигнат от ГЕРБ и който загуби с 28 гласа от независимия Желязко. Информация на Благой Бекриев. Следим темата през целия ден. Междувременно нови разкрития от бивши служители на фирмата, за която ви разказахме, че с обаждания от чат-бот кани хора на събития с обещания за подаръци. След тях обаче те подписват договор за близо 6000 лева, се казва в сигналите. Видеозаписи от дружеството, които ни бяха дадени от бивши служители, показват как точно работи компанията отвътре. Горе Николова продължава темата. Видеото, заснето преди поредна презентация, показва по какви правила работи фирмата. Какво човек е спателец? Но беше на първия. Никакъв потенциал. Не трябва да влиза в залата този човек. Никога няма да си купи. Компанията работи с ръководство, на корицата на което е Леонардо Ди Капри от филма Вълкът от Уолл Стрит. Лентата разказва за мащабна финансова измама.
Повечето бяха облечени в синьо, предполагам. Точно така. Еми да, синьото продава. Доста добре разигран цирк. Продажбите стават в няколко стъпки. Първо събират информация за вас и най-вече колко пари имате. Веднага след това ви настаняват спрямо доходите. Първите места са за отбрани. В залата са влязли примерно Стефчо, ракията, Кочо, Чистименски, Попа с секирата. Стъпка 3. Старт на презентацията и важно уточнение. Всеки един от вас да изкара своя GSM. Да ги изключим. Водещия помоли да изключим телефоните, защото можело да повлияе на някои от уредите. Целта е друга, твърди бивш служител. За да не може да поверите думите им, да не може да поверите стоките колко струват. Тези продукти могат да се намерят за около $100. Стъпка номер 4. Трябва да повярвате, че става дума за подарък. Кой от вас обича подаръци? Нека да ви взимаме ръка. Получавали ли сте хубави награди и подаръци от тези презентации? Следва томболата. И накрая изтеглиха голямата печалба и това бях аз. Вие сте големия печалба. Големия шаран. Той предварително си е сложил билетите, които са потенциални в джоба. След всичко това идва подписването на документите. И на лаптопа излезе договора веднага и започна да ми го размахва пред очите. Аз не можах да го прочета. Това е телефонна измама. В по-културен и по-така елегантен вид. Задължително на всеки един договор снимайте личните карти на хората с телефоните си, което е абсолютно противозаконно. Това са хора, които те карат да правиш престъпление, докато си на работа. От банката, с която е работено, заявиха за Нова, че под 20% от хората, подписали договори, са поискали да ги прекратят предсрочно. Причината взели решение под въздействие на емоции. Казвам се, Наталия, ви се обаждам във връзка с вашата покупка. Само да уточним, вие сте от София, нали? Попитахме Комисията за защита на личните данни, защо чат-ботове имат номерата ни. Отговориха ни, че миналата година са получили сигнал срещу Skyline Company с твърдение за незаконосъобразно обработване на лични данни. Заради това, че сигналът е само един, не била направена проверка на място. Фирмата сама заявила, че прозвънява номерата на случайен принцип. След поискано право на отговор, изненадващо от фирмата, отказаха коментар. За новините на Нова, Глория Николова. И още водещи теми, които следим през днешния ден. Пияният шофьор, който облъсна и уби 15-годишният Филип на пешеходна пътека в София, вече си е вкъщи и чака приключване на досъдебното производство и окончателното решение на съда. Софийският градски съд е преценил, че шофьорът, макар че се е качил зад волана с 2,2 промила алкохол в кръвта, и е шофирал с превишена скорост, към момента не заслужава мярката задържане под стража. Според мотивите на съда, задържането му било, цитирам, драстично ограничаване на правата на шофьора, който все още е само заподозрян за престъпление. Новината възмути е близки на прегазеното момче и тази вечер те излизат на протест. Да убиеш и да кажеш, че много съжаляваш и да се прибереш вкъщи. Съди, прокурори, магистрати, вие деца нямате ли? Най-фрапиращото е следващото, че прокурорите по това дело, които са били на това заседание, не са протестирали. Това, че с електронна гривна би трябвало да означава, че той не може да напуска дома си. Само, че всеки може да го посещава, нали така? И той спокойно може да въздейства и да възпрепятства по някакъв начин последващите действия. Още политически теми. След посещението на депутати от Възраждане в Русия, от Продължаваме промяната, Демократична България, искат изключването на двама народни представители от комисиите, в които членуват. Става въпрос за Ангел Георгиев от Комисията по външна политика и Велин Първанов от Комисията по отбрана. Те са били в Русия по покана на партията на Путин и са взели участие в форум. С повече информация сега Наталия Герджикова. Добър ден. Тонът в пленарната зала за Русия беше даден от Продължаваме промяната, Демократична България, които обявиха, че ще предложат декларация за смъртта на Алексей Навални, която да бъде приета от Народното събрание. Минути по-късно фокусът се измести върху посещение на трима депутати от Възраждане в Москва по покана на управляващата партия там, един на Русия. Явор Божанков поиска те да дадат обяснение дали са предали информация, която касае националната ни сигурност. Коста Стоянов, Ивелин Първанов и Ангел Георгиев отхвърлиха обвинението от кулоарите на Народното събрание и посочиха, че в Москва са взели участие в форум за свободата на нациите.
Преди няколко дни народни представители от проруската партия Възраждане бяха в Москва по покана на партията на Путин. Казват, че са ги информирали, или поне това е официалната информация, за външната политика на Русия. Може ли, когато се води война, тези народни представители да обяснят на залата каква е тази външна политика на Русия? Какво толкова са ги информирали или инструктирали тези народни представители от Възраждане? Може би някои хора са свикнали да получават постоянно инструкции и смятат, че и ние сме като тях, но това все пак е университет. Там се подготвят студенти. Това е дипломатическата академия, която осигурява кадри на една такава голяма държава като Русия за техните дипломатически, икономически и културни представителства. Така че за един час, ако някой някъде е получавал някакви инструкции, разбирам, че те са свикнали по този начин и по друг начин не могат да възприемат света. И най-важното, ние бяхме там открито. Инструктажа обикновено не се прави на открито място и хората, които получават инструктаж, не се снимат отпред. Бърз поглед към темите от света. Шестима души бяха ранени при среднощна руска атака в украинския град Краматорск, съобщават властите в Киев. В същото време Москва разпространи кадри, според които топ-генералът Валерий Герасимов е посетил руските войски в Украина. Според съобщението, началникът на генералния щаб на руската армия е наградил участниците в битката за Авдеевка. Знаете, наскоро руснаците взеха контрол над града в Донецка област, което на практика е първата им голяма победа след превземането на Бахмут в средата на миналата година. Според украинския външен министър Кулеба, това нямаше да се случи, ако американския конгрес беше одобрил новия пакет военна помощ за неговата страна. Доналд Тръмп обяви, че е обект на политическо преследване и сравни съдбата си с тази на Алексей Навални. Смъртта на руския опозиционер в затвора миналия петък предизвика вълна от възмущения по целия свят, а западни лидери, сред които и Джо Байден, открито обвиниха за случилото се Владимир Путин. Тръмп се въздържа от подобни коментари, но определи Навални като смел човек, който трябвало да продължи опозиционната си дейност от чужбина. Реакцията на милиардера идва с няколко дни закъснение. Опонентката му в първичните избори на републиканската партия Ники Хейли сериозно го атакува по тази линия. Според нея, забавената реакция на Тръмп означава, че или е на страната на Путин, или определя случилото се като неважно. Ситуацията с Навални е много тъжна. Той беше много смел човек, защото се върна, а можеше да остане в чужбина. Честно казано, може би щеше да е по-добре да не се връща и да продължи да говори извън страната. Мнозина смятаха, че това може да се случи и то се случи. Това е ужасно нещо и се случва и в нашата страна. Ние се превръщаме в комунистическа държава в много аспекти. Верижна катастрофа в Китай заради поледица удариха се десетки автомобили. На кадри, които са заснети от видеорегистратор, се вижда как автомобилите опитват да намалят скоростта, но въпреки това не успяват да спрат и започват да се удрят един в друг. След седмица на почивки покрай китайската нова година, страната се оказа с редица блокирани пътища заради лошото време. Над 200 пътни отсечки бяха затворени заради снеговете и поледиците в страната. Лошото време засегна също градския и железопътния транспорт в Китай. И на финала поглед към Копенхаген, бебе слонче се роди в зоопарка там. Служителите разказват, че малките обикновено са много чувствителни. В рамките на няколко дни са раними и не излизат. Бебето обаче било на крака само минути след раждането си и се разхождало с останалите членове на стадото. Слончето вече се превърна в огромна атракция за посетителите, а от датския зоопарк съобщиха, че започват да приемат предложения как точно да се казва женското слонче. Още новини в емисията в 16. Сега следва спорт и време от нас. Хубав ден! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.